Добър вечер, секунди след 22 часа. Това са късните новини на телевизия Европа. Блокирани пътища и гражданско неподчинение на места белязаха тази неделя, обявена за ден на национален протест срещу цените на горивата, поскъпването на гражданската отговорност и данъците. Тази вечер във Велико Търново недоволните блокираха за кратко движението по главния път София-Варна. В протеста там се включиха и майките на деца с увреждания. Протестиращите се събраха на едно от възловите кръстовища във Велико Търново, което е на главния път София-Варна и демонстративно пресичаха пешеходна пътека. Вярваме, че ще бъдем чути, защото беше крайно време някой все пак да обърне внимание на народа. Защото ние трябва да ходим да търсим дори държава да живеем. Ние не искаме война, ние искаме свобода, искаме мирна държава. Към протестиращите срещу високите цени на горивата се присъединиха и майките на деца с увреждания. Въпреки първоначалната идея, шествието да стигне до общината в града, част от протестиращите се отправиха към входа на града, за да блокират главния път София-Варна. Междувременно няколко десетки автомобила демонстративно обикаляха централните улици на Велико Търново. Преди 19 часа протестиращите все пак успяха да блокират главния път София-Варна. След по-малко от час блокадата беше вдигната. Очакват се нови протести в следващите дни. Протести имаше във всички областни градове на страната, освен магистрала Хемус и пътя към Гърция. Спиране на движението и гражданско неподчинение имаше и на магистрала Тракия. Следва обобщението. В неделния ден жители на десетки градове на страната протестираха. Те изразиха недоволството си от високите цени на горивата, възможността цената на застраховка гражданска отговорност отново да се повиши, както и ниските доходи. Перник също се включи в протеста. По обед десетки коли тръгнаха от миньорския град с развети знамена и клаксони. Те предизвикаха задръстване на кръговото кръстовище при входа за града от магистрала Люлин. Стотици автомобили с бургаска, варненска и софийска регистрация и над 200 рокери се събраха на паркинга на голяма търговска верига на изхода на Бургас. Шествието продължи до входа на автомагистрала Тракия. Аз съм обикновен шофьор, таксиметров Бургас карам. Тръгвам, хората ще ме следват. Аз протестирам на всичко, значи не само за горивата, за данъците, за гражданска, за здравеопазване, за всичко, за всичко. Защото съм бил навънка и знам кое що е. Да увеличат заплатите, правят горивата равни с Европейския съюз. И при Стара Загора автомагистрала Тракия беше блокирана от стотици протестиращи за повече от час в двете посоки. Блокиран за часове беше и входът за Стара Загора, в резултат на което се образуваха километрични колони. За час и половина беше затворен и пътя към Казанлък. Тие цени са непосилни направо. Да си продават оставката в най-скоро време. Защо ли? Ниски заплати, високи данъци, високи горива. Мащабен протест имаше и в Пловдив. Протестиращите блокираха автомагистрала Тракия и направиха шествие по подбалканския път София-Бургас. Патрули охраняваха протеста и регулираха трафика по маршрута, за да не се допуснат пътни инциденти. Европейски стандарти в една африканска икономика. Сега сме мирни и тихи, следващия път ще бъдем в София, ще бъдем много. Над 200 автомобила шестваха протестно по няколко централни артерии на Силистра. По време на шествието протестиращите блокираха няколко възлови шосета, изходи от града, както и движението в централната част пред сградата на областния управител. На това място в началото на седмицата се свиква нов митинг-протест. Главната тема е за цените на горивата. Оттам започваме. Майките с деца с увреждания, заплати, цени на други стоки, не само на горивата. Утре хляба ще стане лев 2, 3, 5. Напрежение имаше по време на протеста в Благоевград. Там заради огромното задръстване се стигна до противоречие между протестиращите и блокирани шофьори. Микробус се опита да пробие блокадата, при което пострада жена. Повече от 5 часа остана затворен международния път за Гърция. Протестиращите срещу високите цени на горивата и бедността в Благоевград обявиха и гражданско неподчинение. 30 години чакаме да има промяна в държавата. Но няма.
Да. До когато трябва, ще стигна тук. Не ни притеснява нито жандармерия, нито никой. Ние сме тук. Ние си отстояваме правата. Оставка! Затенци ли? Оставка! Вече ни дойде до тук! Заради спряното движение се образуваха километрични опашки от автомобили и камиони в двете посоки. Изнервен шофьор на микробус се опита да пробие блокадата, при което пострада момиче. То беше закарано в болницата в Благоевград с счупена ръка. Шофьорът на камиона е задържан. Човек се качи на буса и каза, аз минавам и да ме пускате, не ме пускате, минавам. Съответно, мога да ви покажа, ако може да заснемете, не знам, засили се тук по тази улица и директно в протестиращите буквално удари едно момиче. Дори с полицейска кола го закараха до болница в Благоевград. И ето го и самия автомобил, при което полицаите веднъж го извадиха от автомобила човека. Човека направи втори опит да скачи в автомобила и да тръгне. И вече при повторния опит го извадиха от автомобила и го арестуваха. След инцидента полицията разпръсна недоволните граждани и освободи пътя за движение. Колоната от автомобили обаче беше стигнала почти до граничен пункт Кулата. Заради това и на други места се стигна до напрежение между протестиращите и шофьорите на блокирани коли. Протест в София също блокира движението в центъра на града. Демонстрацията започна в 14 часа и премина в шествие, което блокира три пъти булевард Дондуков, а накрая се сля с традиционния протест на родители на деца с увреждания. Протестът срещу цените на горивата и гражданската отговорност в София премина с блокиране на центъра на града. Шествието започна в 14 часа. Освен централните булеварди, движението беше спряно и на Орлов мост. Към протестиращите се присъединиха много граждани с мотоциклети и велосипеди. Вдигане на цени, вдигане на горива. Едни от най-скъпите горива в Европа, въпреки че твърдат, че са едни от най-евтините. Моето недоволство е срещу нарастването на цените, това, че правят живота в България непоносим, мизерен и тотално вече са стигнали до върховно безхаберие от начина, по който живеят мнозинството от хората в България. Горива, данъци да бъдат преразгледани, защото това е безумие. Хората не могат да издържат с тези ниски заплати. Протестът продължи и след официалното обявяване на края му. Демонстрантите се заканиха протестите да продължат и през седмицата. Няма задържани по време на протестите в страната, съобщи директорът на Главна дирекция Национална полиция, главен комисар Христо Терзийски. Не са липсвали обаче провокации, въпреки това не е използвана сила от страна на полицията, уточни Терзийски. Директорът на СДВР, старши комисар Ивайло Иванов, обясни, че ако има нарушители на обществения ред, те ще понесат наказания. Естествено, законите трябва да важат за всеки гражданин, независимо каква длъжност е, дали е полицай или служител на фирма или на бензиностанция. Ако той запуши пътя и иска да демонстрира и да каже нещо и да протестира, той пречи на другия, който иска да се прибере в София. Освобождаването го направихте в разговор с протестиращите? Абсолютно, не в разговор. Никаква. Пак отново искам да подчертая, че не е използван никаква физическа сила, никаква полицейска техника. Всичко е проведено в рамките на разговори и така в убеждаването, че хората пречат на други хора. Ние провокатори не. Ние изясняваме закононарушители. Ако някой наруши закона за движение по пътищата, бъдете сигурни, че ние ще вземем мерки. Ние си правим анализ за всяка една ситуация и хората, които са извършили нарушение на закона, както каза господин Терзийски, или нарушение на закон за движение по пътищата, после, ако трябва и ако установим тяхната вина, те трябва да бъдат санкционирани. Жестоко убийство потресе Горна Оряховица. С нощи в апартамент в града беше намерена убита 40-годишна жена. От полицията издирва 36-годишен мъж като съучастник в престъплението. Сигналът до полицията и спешна помощ е подаден от собственика на апартамента, в който е намерен трупът на жената. Той е задържан. В събота вечерта в минутите около 18 часа 36-годишен мъж подал сигнал на телефон 112, че в апартамента му в Горна Оряховица има 40-годишна жена в безпомощно състояние. На мястото екипи установяват, че жената е мъртва, а по тялото и главата й има множество травми. Съседи разказват, че предишната нощ от жилището се чувал силен шум, но никой от тях не подал сигнал до органите на реда. Лопани и тракани ми. Е, такова се чуваш. Един и половина до пет и половина.
Собственикът на апартамента е задържан, но заради тежки травми по тялото му в момента е настанен в неврохирургията на Великотърновската болница. Съседи разказват, че от години той живеел сам и по думите им е наркозависим. Много се събираха за тук, викаха, трещяха. Даже първата вечер с нощи, преди убийството, тук хората ми обаждават, приема нямаше тук, цяла нощ. Викания, красъци. В районното полицейско управление в Горна Оряховица беше привикан и баща му. Не, не мога да дам... Знаете ли жената коя? Не, Трябва да го възпитам, моля ви. Процесуално следствените действия продължават. Междувременно от полицията обявиха за общодържавно издирване друг 36-годишен мъж като съучастник в жестокото убийство. Светът отбеляза 100-годишнината от края на Първата световна война. За възпоменателните церемонии в Париж се събраха десетки политически и духовни лидери, а френският президент Емануел Макрон призова да не бъдат забравени уроците от миналото. На 11 ноември се отбелязват 100 години от края на Първата световна война. Политически лидери от цял свят се събраха в Париж, за да честват Деня на примирието. Близо 70 политически фигури от Европа, Африка и Близкия изток отбелязаха събитието. Сред тях бяха президентите на Съединените щати и Русия Доналд Тръмп и Владимир Путин, германският канцлер Ангела Меркел и испанският премиер Педро Санчес. Българският държавен глава Румен Радев също присъства на отбелязването по покана на френския президент Емануел Макрон. Церемонията, която се проведе пред Триумфалната арка, започна малко след 12 часа българско време. Камбанен звън постави начало на събитието, след което лидерите се събраха в гробницата на незнайния войн за мемориална служба. На нея бяха изчетени писма от войници, участвали във войната. Службата беше съпроводена и от няколко изпълнения на класически произведения. На фона на вълна от национализъм в Европа и света, френският президент призова всички лидери да помнят уроците на миналото и надеждите на хората по целия свят за глобален мир. Церемонията по случай края на Първата световна война се проведе при изключителни мерки за сигурност. Мобилизирани бяха близо 10 000 служители на силите на реда. В неделя имаше и прояви в Австралия и Нова Зеландия, Великобритания, както и Индия. В Първата световна война, когато Индия е британска колония, са участвали 1 милион и 300 000 индийски войници. 74 000 от тях загиват. 150 000 души от Австралия и Нова Зеландия намират смърт си на фронта. 23 са вече жертвите на пожарите, които бушуват в Калифорния. Борбата с огъня продължава. Броят на жертвите от пожарите в Калифорния надхвърли 20 души. Спасителните служби съобщават за 23-ма загинали, като до сега са открити телата на поне 14 от тях. Някои от тях са били намерени в домовете им или в близост до тях. Двама от загиналите са били открити в техните автомобили. Поне 35 души се водят изчезнали. Пожарникарите все още се борят с трите големи пожара, върлуващи в Калифорния. Един от тях възникна в северната част на щата, а два в южната. В събота времето беше с огнеборците, но в неделя се очаква горещините и сухото време да продължат, а ветровете да достигнат до 80 км в час. Това ще затрудни работата по потушаването на пожарите. Властите призоваха жителите на Калифорния да останат бдителни и не отмениха издадените евакуационни заповеди. Честно казано, не ми е приятно да се изправям всяка вечер и да ви съобщавам за още открити тела, но ние сме сериозни по отношение на случващото се. Когато издаваме заповед за евакуация, наистина има защо и се опитваме да не ви казваме да напускате домовете си, ако наистина няма сериозна заплаха. Близо 300 000 души от северната и южната част на щата бяха евакуирани заради опасност от приближаващите пожари. Сред тях бяха и много холивудски звезди, живеещи в района на Лос-Анджелис. Огнените стихии в слънчевия щат опустошиха хиляди сгради и унищожиха близо 180 000 хектара площи. Това лято в Калифорния бяха регистрирани рекордни по големина пожари. Връщаме се у нас с още един протест. Представители на евангелистката общност Добрич се събраха на мирен протест срещу новия закон за вероисповеданията, който беше приет на първо четене от парламента. Според протестиращите, законопроектът съдържа дискриминационни и противоконституционни текстове и не трябва да бъде приеман окончателно.
Около 150 души от 10-та евангелски църкви в града излязоха на протест пред сградата на общината в Добрич. Те се обявиха против намесата на държавата в църковните дела. Чрез този новия проекто закон те се опитват да влязат в финансовите взаимоотношения на църквата. Много от евангелските общности в България са представители на световни организации, като католическата църква, методистската църква, които получават финансирането си оттам. Според евангелистите, с новия закон се ограничават правата и религиозните свободи на гражданите. Те са против условието проповядващите да са завършили духовна семинария. Искам свобода на словото и убежденията и възгледите си. Ако приема този закон, смятам, че това ще бъде дискриминация. Лъха един закон на диктатура. Говорим, че сме в демокрация и искаме демокрация, а в един момент държавата иска да сложи ръка върху свободите на гражданите, да избират свободно. Другото, което притеснява протестантските и адвентната църква е, че се въвеждат понятията радикализъм и фанатизъм без ясно посочени критерии. В един момент дирекция по вероисповеданията ще се превърне в една буквално бухалка срещу всеки, който реши да сподели собствените си убеждения, които са по-различни, да речем, от една по-голяма част от обществото. Тук се нарушават демократичните принципи на правовата държава, тук има неравнопоставеност и дискриминация. Протестиращите преминаха в мирно шествие пред сградата на областната управа, където прочетоха декларация срещу новия закон за вероисповеданията. Вече има и петиция срещу неговото приемане. Православната църква почита на 11 ноември паметта на свети великомъченик Мина. Той е считан за покровител на семейството, сираците, войните и лекарите. Хиляди хора се стекоха в едноимения манастир край София, за да се помолят пред чудотворната икона на светеца. Обрадовският манастир Свети Мина край София за поредна година се оказа тесен, за да побере хилядите миряни, дошли да почетат светия великомъченик Мина. Огромна опашка се изви пред едноимения манастир край София. Хиляди бяха желаещите да запалят свещичка пред иконата и да се помолят за здраве, за себе си и за своето семейство. В манастира се съхранява чудотворната икона на Свети Мина, утешила и помогнала на десетки вярващи. Дано да дава здраве и живот на всички. И ние решихме да дойдеме, обаче опашката е страхотна. Затова запалихме отвънка свещички, помолихме се и друг път, евентуално, ще дойдеме много рано. Помолих се за здраве на всички. На децата, всички наши близки. Помолих се да сме живи и здрави всички и късмет в делата ни. Пожелавам си да са живи и здрави и да се пазят. Празникът беше отбелязан със света литургия, след която беше осветен и раздаден курбан. Подготовката за него започва още в петък. Почти две денонощи събрани сме от целия шоплук и от цяла София. Хора, които дават, полагат труд, защото всеки си е занесъл своето чудо вкъщи или е получил някакво изцеление и чудо от Свети Мина. Дай Боже да стигне за всички, за слава и чест на Свети Мина. Да се изпълним със смирението на Свети Мина. Да се изпълним с неговото послушание към Бога и Евангелието. Свети Мина е бил войник в Египет, но приел мъченическа смърт заради вярата си в Христа. Считан е за покровител на семейството, лекарите и войните. На днешния ден раждалите жени се молят на светията за здраве на децата си, за благополучие на дома, а бездетните за своя рожба. Това емисията ни завършва. След малко в спорта ще видите как завършиха срещите от Първа футболна лига и кой спечели Гран-при на Бразилия в Формула 1. От мен приятна вечер и успешна нова седмица!